Здравейте, скъпи приятели, и добре дошли обратно в канала. Днес няма да си губим времето с дълги въведения. Имаме да обсъдим нещо изключително важно, което засяга абсолютно всеки пенсионер в нашата страна. Говоря за новина, която, повярвайте ми, е като глътка свеж въздух за мнозина, но същевременно крие и доста подводни камъни, за които трябва да сте подготвени. От 1 май влиза в сила едно ново въведение, което може да промени значително финансовото ви положение. Затова ви моля, останете до края, слушайте внимателно, защото тази информация е критично важна за вас или вашите близки. А сега, още преди да се потопим в детайлите, натиснете бутона "Абониране", за да не пропускате нито една подобна важна актуализация и, разбира се, оставете един палец нагоре, ако това видео ви е полезно. Core of the problem? Нека първо си припомним каква беше ситуацията до сега. Много от вас са се сблъсквали с реалността на ниските пенсии. Въпреки увеличенията, инфлацията, постоянното поскъпване на основни стоки и услуги, на енергията, на лекарствата, често оставя голяма част от пенсионерите да живеят на ръба. Почти всеки ден получаваме съобщения и коментари от вас, които споделят колко трудно е да се свърже двата края с една минимална или дори средна пенсия. Разбира се, имаше и различни социални помощи, добавки за отопление, целеви помощи за най-уязвими групи, но те често бяха временни, недостатъчни или с изключително сложни процедури за кандидатстване. Често тези помощи бяха отпускани на базата на много строги критерии за доход, които изключваха голям брой хора, които реално изпитваха затруднения. Системата беше фрагментирана, неинтуитивна и често оставяше усещането за несправедливост и недостиг. Взимаха се предвид множество фактори, понякога водещи до абсурдни ситуации, при които хора с реална нужда оставаха извън обхвата на подкрепа, докато други, с малко по-добро, но все още трудно положение, дори не смееха да пробват да кандидатстват поради сложността и времеемкостта на процеса. Тази несигурност и бюрокрация създаваха допълнителен стрес за вече и без това изстрадали хора. И точно тук идва промяната, която е в сила от 1 май. Правителството в отговор на нарастващите социални нужди и след множество дебати и обществени дискусии въвежда нов механизъм за подкрепа на пенсионерите. Става дума за месечна допълнителна социална добавка за достойни старини, както е официалното й наименование. Тази добавка е създадена с ясната цел да подпомогне най-уязвимите групи сред пенсионерите, като компенсира до някъде ефекта от инфлацията и осигури малко по-голяма финансова стабилност. За разлика от предишните точкови мерки, тази добавка е планирана да бъде постоянна, интегрирана в пенсионната система и с по-ясни критерии, макар и също със своите специфики. Идеята е не просто да се дадат пари, а да се създаде една по-стабилна мрежа за социална сигурност, насочена конкретно към тези, които са работили цял живот, но въпреки това се намират в затруднено финансово положение. Целта е да се намали социалното неравенство и да се осигури, че никой пенсионер няма да бъде оставен сам да се бори с растящите разходи, които ежедневно изяждат по-голямата част от и без това скромните им доходи. Фокусът е върху дългосрочната подкрепа, а не върху краткосрочни еднократни инициативи, които бързо губят ефекта си. Main Part 1. Detailed Breakdown. Нека сега навлезем в същината на въпроса. Какво точно трябва да знаете за тази месечна допълнителна социална добавка за достойни старини, кой може да се възползва от нея и кой не? Това е ключовата част, така че моля ви за максимално внимание. Първо и най-важно, тази добавка не е за абсолютно всички пенсионери. Тя е целенасочена. Основният критерий, който трябва да покриете, е вашият общ месечен доход да не надвишава определен праг, който е фиксиран на 600 лева за самостоятелно живеещи пенсионери и 900 лева за домакинство от двама пенсионери. Важно е да се уточни, че под общ месечен доход се разбира не само пенсията, но и всички други доходи, които получавате, например от наем, от допълнителна работа, дивиденти, рента или други социални помощи, които не са изрично изключени по закон. Този праг е определен след дълги анализи на потребителската кошница, на средните разходи за живот и на прага на бедност, за да обхване наистина най-уязвимите прослойки от населението. Идеята е да се гарантира минимален жизнеспособен доход, а не да се предостави универсално увеличение, което би било финансово неустойчиво и по-малко ефективно за най-нуждаещите се. Вторият критерий е свързан с вашето семейно положение и условия на живот. Добавката е насочена към
Пенсионери, които живеят сами и нямат други лица в домакинството си, освен ако тези лица не са също пенсионери, които отговарят на същите условия за нисък доход. Това включва хора, които са овдовели, никога не са се женили или просто са останали сами след като децата им са напуснали дома. За тях разходите са разпределени само върху един човек, което често прави положението им по-трудно, отколкото при домакинство с двама възрастни. Домакинства, състоящи се от двама пенсионери, където общият им доход не надвишава споменатия праг от 900 лева. Тук се има предвид именно двойки пенсионери, съпруг и съпруга или двама роднини, които живеят заедно и са пенсионери. Този праг е по-висок, защото разходите за едно домакинство с двама души, макар и по-ефективни от две отделни домакинства, все пак са по-големи от тези на един човек. Дърчи, пенсионери, които се грижат за неработоспособни членове на семейството, например деца с увреждания или други роднини, които са на тяхна издръжка и нямат собствени доходи. Това е изключително важен аспект, тъй като често възрастни хора поемат грижата за свои близки, които поради здравословни проблеми или други причини не могат да се издържат сами. В такива случаи финансовата тежест върху пенсионера е огромна и тези 600 лева за самостоятелно живеещ пенсионер са крайно недостатъчни. Затова системата отчита и тези специфични социални отговорности. Нека да разгледаме няколко конкретни примера, за да стане по-ясно. Пример 1. Баба Елена от Враца, на 78 години. Тя живее сама в апартамент, който е собственост на сина й, но за него не плаща наем. Единственият й доход е пенсията за стаж и възраст, която е 480 лева. Тя не получава никакви други помощи или доходи, тъй като живее сама и пенсията й, 480 лева, е под прага от 600 лева за самостоятелно живеещи. Баба Елена има пълно право на месечна допълнителна социална добавка. Сумата на добавката ще бъде разликата между нейния доход и прага от 600 лева, т.е. 120 лева. Това означава, че от 1 май общият и месечен доход ще стане 600 лева. За нея това е значителна промяна, която ще позволи по-лесно да покрива разходите си за лекарства, храна и сметки. Представете си какво означават тези 120 лева допълнително на месец за един човек с толкова нисък доход. Това може да е разликата между глада и възможността да си купи основни храни, като хляб, мляко и зеленчуци, или между пропусната доза лекарства и адекватно лечение на хронично заболяване. Тези пари могат да й осигурят малко повече топлина през студените месеци или да й позволят да плати сметката за ток, без да се налага да пести от храна. Това не е просто сума, това е възможност за малко повече достоинство в ежедневния живот. Пример 2. Семейство Петрови от Бургас, дядо Петър, 72 години и баба Мария, 70 години. Дядо Петър получава пенсия от 550 лева, а баба Мария 400 лева. Те живеят заедно в семейен апартамент и нямат други доходи. Общият им месечен доход е 550 лева. Плюс 400 лева. 950 лева. Тук идва важен нюанс. Прагът за домакинство от двама пенсионери е 900 лева. Тъй като техният общ доход от 950 лева надвишава този праг, те за съжаление не отговарят на условията за получаване на тази добавка. Много е важно да се разбере, че не се гледа само индивидуалният доход, а общия доход на цялото пенсионерско домакинство. Този пример показва ясно, че не всеки пенсионер или пенсионерска двойка ще получи добавка, дори ако пенсиите им са относително ниски по-отделно. Целта е да се помогне на най-нуждаещите се, а не да се направи пълно плоско увеличение за всички, без оглед на общото финансово положение на домакинството. В този случай, макар и скромен, общият им доход се счита за достатъчно висок, за да не попадат в категорията на най-уязвимите, за които е предназначена добавката. Пример 3. Господин Георгиев от Русе, 65 години, с пенсия от 620 лева. Той живее сам. В този случай, въпреки че пенсията му е сравнително ниска и е само с 20 лева над прага, тя надвишава прага от 600 лева за самостоятелно живеещи пенсионери. Следователно, Ген Георгиев също няма да получи тази добавка. Този пример подчертава важността на стриктното спазване на праговете за доход. Дори и с минимално превишение правото на добавка отпада. Това може да изглежда несправедливо за някои, но всяка система трябва да има ясни и категорични граници, за да бъде приложима и финансово устойчива. Затова е ключово да изчислите внимателно всичките си доходи и да сте наясно с точните цифри. Пример 4. Баба Пенка от Пловдив, 82 години, с пенсия 520 лева. Тя живее заедно с внучката си, която е студентка и няма доходи, а баба Пенка я издържа. Внучката няма доходи и не е пенсионер. В този случай, тъй като баба Пенка живее с лице без доходи и я издържа, тя се третира като самостоятелно живеещ пенсионер по отношение на прага от 600 лева. Нейната пенсия от 520 лева е под този праг.
Тя ще получи добавка от 80 лева, с което общият ти месечен доход ще стане 600 лева. Този случай илюстрира, че системата взема предвид и други членове на домакинството, които са на издръжка на пенсионера, стига те да нямат собствени доходи и да не са пенсионери. Това е важна проява на социална справедливост, тъй като грижата за неработоспособни или учещи се близки често е голямо финансово бреме за пенсионерите. Кой не трябва да се притеснява? Ако вашите доходи са над посочените прагове 600 лева за сам човек или 900 лева за домакинство от двама пенсионери, то тогава най-вероятно няма да отговаряте на условията за тази добавка и не е необходимо да предприемате действия в тази посока, освен ако не искате да сте информирани за бъдещи промени. Все пак е добра практика периодично да проверявате информацията, тъй като праговете могат да бъдат актуализирани в бъдеще, особено предвид динамиката на икономиката и инфлацията. Дори и да не отговаряте сега, е възможно след някое бъдещо увеличение на праговете да попаднете в обхвата на тази подкрепа. Main Part 2, Exceptions to the Rules, Pitfalls and Unobvious Nuances. Тук навлизаме в частта, която е изпълнена с повече казуси и където често се крият най-големите затруднения за хората. Не всичко е черно и бяло и има няколко важни изключения и специфични нюанси, които могат да променят изхода на вашата кандидатура. Затова е изключително важно да сте наясно с тези подробности. Едно от най-честите питания е свързано с други видове социални помощи и добавки. Какво се случва, ако вече получавате, например, добавка за чужда помощ или целева помощ за отопление? Добрата новина е, че месечната допълнителна социална добавка за достойни старини е проектирана да се кумулира с голяма част от съществуващите социални помощи, които са насочени към покриване на специфични нужди, като помощ за отопление или добавка за чужда помощ. Тези помощи не се включват в изчисляването на общия месечен доход при определяне на правото на новата добавка. Защо? Защото целта им е различна. Едната е да покрие разходи за отопление, другата разходи за личен асистент или специфични медицински нужди, а новата добавка е за общо подобряване на жизнения стандарт на най-бедните. Тези помощи не са предназначени да увеличат покупателната способност като цяло, а да покрият конкретни допълнителни разходи. Така че, ако получавате такава помощ, не се тревожете, тя няма да ви попречи да кандидатствате и за новата добавка, стига да отговаряте на останалите критерии. Това е важен момент, защото в противен случай много хора, които вече получават някаква форма на подкрепа, биха били несправедливо изключени. Обаче има и изключения. Ако получавате други регулярни парични помощи, които не са насочени към конкретна жизнена нужда, например общински надбавки, които са с общо предназначение и се отпускат на база доход от местните власти без специфична цел, то те ще бъдат включени в общия ви доход. Разграничението е фино, но съществено. Ако помощта е за покриване на определен разход, тя не се брои. Ако е обща парична подкрепа, тя се брои. Затова е критично важно да направите точен списък на всичките си приходи и да ги предоставите при подаване на документите. Неправилното деклариране на доходи може да доведе до отказ или по-лошо до необходимост да връщате получени суми в бъдеще, често с лихви и административни санкции. Винаги е по-добре да попитате служителите в дирекция социално подпомагане, ако не сте сигурни за даден вид доход или помощ. Друг важен нюанс е свързан с дохода от недвижимо имущество. Ако притежавате имот и го отдавате под наем, полученият доход от наем след приспадане на дължимите данъци и осигуровки се включва в общия месечен доход. Това е логично, тъй като този доход е на ваше разположение и увеличава финансовите ви възможности. Ако обаче притежавате недвижим имот, в който живеете или който не ви носи доходи, например нива, която не се обработва и не е отдадена под наем или старинен имот, който не е обитаем, той няма да се отчита като доход. Но ако притежавате втори имот, освен жилището, в което живеете, и този имот не се отдава под наем, но има потенциал за доход, например лесно може да бъде отдаден под наем или продаден на пазарна цена, това може да бъде разглеждано като скрит доход в някои случаи, особено ако се установят подозрителни обстоятелства при проверка. Това се прави с цел да се предотврати злоупотреба с системата от хора, които имат активи, но декларират ниски парични доходи. Винаги е по-добре да бъдете напълно прозрачни и да декларирате всички реални и потенциални източници на финансови средства. Какво става с пенсионерите, които работят? Ако сте пенсионери и същевременно работите на трудов договор или по граждански договор или имате собствен бизнес, то целият доход от вашата трудова дейност след приспадане на данъци и осигуровки ще се включи в общия ви месечен доход.
Това означава, че ако сте активен на пазара на труда, шансовете ви за получаване на тази добавка намаляват значително, тъй като целта на добавката е да подпомогне тези, които разчитат единствено на пенсията си или имат минимални други доходи. Много често работещите пенсионери превишават праговете, дори и с минимален допълнителен доход, тъй като дори и работа на непълно работно време или с ниско заплащане, добавена към пенсията, може да ги извади от категорията на най-нуждаещите се. Важен подводен камък е свързан с промени в обстоятелствата. Ако ви бъде отпусната добавката, но след няколко месеца се променят вашите доходи, например започнете работа, получите наследство или някой от домакинството ви започне да работи и да има доходи, вие сте длъжни да уведомите съответната институция в определен срок, обикновено 7 дни. Неуведомяването може да доведе до спиране на добавката и до необходимост да върнете неправомерно получени суми, често с лихви. Бъдете изключително внимателни и отговорни в това отношение, тъй като държавните институции имат механизми да проверяват промените в доходите и имущественото състояние на гражданите. Не разчитайте, че вашата промяна ще остане незабелязана. Има и един неочевиден нюанс, свързан с банковите спестявания. Самите спестявания не се третират като месечен доход, но ако от тези спестявания получавате лихви, тези лихви са доход и трябва да бъдат декларирани. Разбира се, става въпрос за значителни суми, тъй като лихвите по обикновените спестовни сметки днес са минимални и едва ли биха повлияли на общия ви доход до толкова, че да прескочите праговете. Но ако имате по-сериозни инвестиции, например в фондове или други финансови инструменти, които носят редовни дивиденти или лихви, това трябва да се вземе предвид при изчисляване на общия месечен доход. Моля, споделете в коментарите какво мислите за това нововъведение. Смятате ли, че е достатъчно? Отговаряте ли на условията? Какво е вашето лично мнение? Какво очаквате от тази промяна? Вашите коментари са ценни не само за мен, но и за цялата общност, защото споделяйки своя опит, вие помагате и на други хора. Не забравяйте да натиснете бутона "Харесва ми", ако сте научили нещо ново и полезно от това видео, и разбира се, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи важни новини и съвети, които пряко засягат вашето финансово благосъстояние и права. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!